Николета участва в песента и папи се целува с нея. Какво става, хора? Здравейте! Добре дошли отново в моя канал. Както обещах в миналото видео, днес ще има реакция и ще реагирам на песента на Папи Ханс "Твой". Честно казано, като знам предишните му две песни, които направи, наистина са много яки. Въпреки че в началото, когато чух първата му песен, така си казах как може да се съществува такава тъпня. И вече в последствие супер много ми хареса песента, слушах я много пъти. И затова реших днешната реакция да бъде именно на новата му песен "Твой". Преди малко се прибрах, нямах време да чуя песента, така че реакцията ми сега ще бъде напълно искрена с вас. Ще кажа какво мисля за песента точно в този момент и заедно с вас ще гледаме. Между другото, гледам Папи Ханс и в капките, наистина е мега добър. Папи супер си човек. И да, очаквам песента му да бъде много яка, много зарежеща, много готина. Да не губим повече време и да минаваме към реакцията. Всеки казва така, чуеш ли с Богом, махай с ръка. Ама той пее в песента. Много яко. По принцип съм свикнал в предишните му две песни по-скоро да говори повече и са леко забавни, обаче май песента ще се окаже някаква балада. Първите ми впечатления, между другото, от клипа е, че са снимани в много як столичен клуб. Не мисля, че е много редно да казвам името на клуба. Давайте да гледаме натам. И напред продължи, и напред продължи. Аз ти казах така, даже от другия край на света ще бъда до теб. Аз ти се подарих, беше ми много приятно, чао за сега. Само не връщай подаръка, ще съм до теб, дори да не съм до теб. Направихме сделка с луната и с нощта, винаги щом танцуваш сама. Между другото, мисля, че песента му е посветена на Дара. Поне така ми изглежда в клипа. Супер яко е облечен, другото което е. И правят някаква реклама на Пепси. Съм до теб, дори да не съм до теб. Всички ме питат с кой съм, още им казвам, че твой съм. Твой съм, твой съм. Дори да забравя аз кой съм, после се сещам, че твой съм. Твой съм, твой съм. Тя ми проше. Дара участва в песента. Много яко. Хора, много харесвам Дара и него. Супер готина двойка са и наистина беше ми адски тъп, когато разбрах, че са се разделили. Сега супер много се зарадвах, че участва в клипа му. Между другото, Дара е някаква супер луда и двамата някакси супер много си подхождат. Че няма друг за нея под небето. С мръсни пръсти не дайте да й пипате сърцето. Между другото, тя е супер яко облечена. Евола, смисъл, стилиста, който е избрал дрехите, топ. Наистина. С Богом е само начало, твое, моето тяло. Идвам ти с етикет, пише всичкото мене за теб. Беше ми много приятно, чао за сега. Само не връщай подаръка, ще съм до теб, дори да не съм до теб. Направих. Да, между другото, много добре му се е получила баладата, наистина супер, много яко. Ме сделка с луната и с нощта, винаги щом танцуваш сама, ще съм до теб, дори да не съм до теб. Всички ме питат с кой съм, още им казвам, че твой съм. Твой съм,
нощта. Усещам, че пак си навън и танцуваш сама. И в другия край на света отиди, ако щеш. Но не дей да си мислиш от мен, че ще се отървеш. Чакай. Какво става тука? Николета участва в песента. И папи се целува с нея. Добре, почти се целува с нея. Брат, какво става? Какво правиш? Тук малко съм шокиран, наистина. Не очаквах. Всъщност, сега като се замисля, момичетата, които танцуваха в началото на клипа, бяха с бельото на Николета. Да, с това, което там си прави нещо тя. Има някаква колекция. Липсваш ми във всеки милиметър. Но трябва да си признаем, че Николета е мега секси. Като на нисто търся си сърцето всяка вечер. Всички ме питат с кой съм. Още Да, точно така. Остави Николета и отиди при Дара. им казвам, че твой съм. Твой съм. Дори да забравя аз кой съм. После се сещам, че твой съм. Твой съм. Сети си, че си на Дара, не на Николета. Твой съм. С Богом е само начало. Честно да ви кажа, съм много изненадан от песента, наистина е супер готина. За първи път виждам и клип, и песен супер много си подхождат. И другото, което е, че се изненадах супер много, че е пуснал някаква такава песен, но очаквах нещо доста по-ритмично, с доста шантов текст. Текстът беше много як, баладата супер яка, наистина изненадах се. Определено беше готина реакция. На вас как ви се струва песента? Напишете ми долу в коментарите. Аз ще оставя всъщност линк долу в коментарите на песента. И всъщност тя няма нужда от реклама. За по-малко от час има над 75 000 гледания. Песента наистина е супер яка. И да отидете, дайте един лайк на песента. Нека да подкрепим песента му. Наистина супер много се е постарал и то си личи. И да, ако искате още такива клипове, още такива реакции, дайте един палец нагоре, последвайте ме тук в YouTube и наистина супер много ви благодаря, че ме подкрепихте в последното видео, което качих. Наистина супер много ме мотивирахте и супер много ви обичам. Чао и до скоро! С Богом е само начало.